Hello хора, днеска пак снимам голямо видео. Днеска съм с Барса на Неймар. Не знам колко се вижда, но съм на Неймар. Искаш аз да го снимам? Не бе. Защото тебе като знам, ще снимаш като Дингерлек. Хело, хора, какво правите? Ти е моят приятел Крис, а това е моята брадовчетка, която много дразни. И дед за нищо не става. Кавички? Без кавичките. Ардо и Вайло за чай. Хора, ако знаете къде съм, или ако сте излезли, който ме следва, да дойдете. Стига бе, брат, снимам клипче. И да дойде, ако иска. И не искам хейтове, защото постоянно ми викат, че ами не искам да дойде, да си гледат работата. Хора, малко ще спра, защото има някакви джинги бита. Затова ай. Чай с мравки. Ай, до след малко. Нали видяхте чая? Нали видяхте чая, хора? Буквално имаха 6 малки паючета, хора. Това не е нормално. Платих 50 цента, това означава 1 евро. Хора, мама и дете, това е... Той каза, че... Той имаше 6-7. Беше Брат, никой не ми харесва 6-7. Който харесва 6-7 да пише в коментарите. И сега ще ви кажем само моята приятелка да такова ме. Пишете ми долу в коментарите дали искате този мой приятел да ви покаже сега, ще ви покаже да е прав и е без ръце. Ето. Ето, видяхте ли го? Той още продължава, ама... Окей, хора. Крис, сега пак го направи? Кога ще чуе? Абе, не бе, не бе. Малко спрях клипчето. Да, защото имаше много. Да, като извънземно. Хора, чакай. Хора, вижте, това е тя. Хора, лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Пускам ново видео, защото ми свършва времето. Аре.